S8 Plus. Кошмарът на многото автомобили, който всява страх и респект на пътя със своите 605 конски сили. Този автомобил е истински звяр, който вдъхва доверие, устойчивост и най-вече бързина на пътя. Останете до края на видеото, за да чуете как звучи този 8-цилиндров Esos Mach и ни пишете в коментарите какво би било вашето предположение за цена на този агресивен звяр. Автомобилът ускорява от 0 до 100 км в час за невероятните 3,6 секунди. За такъв спортен седан това е наистина впечатляващо постижение, нали? А за спирачната система на немската машина се грижат карбон керамичните дискове, които осигуряват бързо и неусетно спиране на автомобила. За привържениците на адреналина и бързината определено това е правилният избор. Със своя V-образен 8-цилиндров двигател този автомобил е истинска ракета на пътя и сме щастливи, че имаме възможността да ви представим тази емблематична селекция на марката Audi. Автомобила е поръчково изпълнение и една малка част от оборудването са му. Спортни седалки, ексклюзив дизайн на баклавички, с червени шевове от естествена кожа, напас масаж, обдухване и подгрев. Детайли по интериора от специален 5D оригинален карбон с червени частици в него. Таван от алкантара с соларен електрически шибедах. Кристално чиста аудиосистема Bang & Olufsen с повдигащи се тон колони на таблото, което също си е добавена екстра за модела. Предлагаме и собствен лизинг, одобрение на 100% дори и с лоша кредитна история. А сега я да чуем какъв звук вади този 8-цилиндров Esos Mach. Ако ви е харесало видеото, не забравяйте да оставите лайк и да ни последвате в социалните мрежи, приятели!